Да, и да хапнеш някой круша. Много интересно видео с много симпатичната и много талантлива певица Вяра Атова. Маги Сидорова се е срещнала с нея и също така има доста любопитни теми, които, както виждаме, нас не бива да разнищваме всякакви социални въпроси. Така че нека да видим видеото и после да видим какво се случва. Разнищваме се такова. Разнищва ли ти? Разнищвай. Аз съм с Вяра Атова. Последното си парче всъщност представи в студиото на Кафе. Да. Сега обаче искам да ми кажеш какво ти предстои в професионален план. Последното парче беше с Лео и играта. Доста добре ни се получи, така си мисля аз. И много си харесвах този проект. И може би покрай тях така се сетих, че всъщност не е лошо да работиш с момчета. И понеже моят приятел също е изпълнител, музикант, композитор. И двамата ходихме по-отделно на участие. В един момент си казахме, крайна сметка, защо да не ходим заедно по участие? И поканихме двама музиканти, наши приятели, които се включиха в този проект. Мъжка енергия, женска енергия, имаш и музиканти. Става наистина много яко. Какви са хората, с които обичаш да се обграждаш? Какви са твоите приятели? Както казва една моя позната, създала съм си един балон, нали? Който е с приятели, които имат сходни виждания и много често, нали, това си говорим, мислейки, че ние слушаме едиси каква музика, правим едиси какво нещо или имаме едиси какви възгледи, че общо взето всички са така. Ми не, разбира се, че не. Но е хубаво всеки да си създава този балон, за да се чувства добре. Какво правиш с хората, които се опитат да спукат твоя балон и да влязат в личното ти пространство? Всеки човек го приема като един бял лист, дори да съм чувала нещо за него, за да мога аз след това да пиша на него. Но в същото време, ако усетя, че не е от моята кръвна група, няма нужда да си хабим времето и енергията. Гумичката и триеш по белия лист. Да. Така че, може би, не допускам много хора, които да ми спукат балона. Но потупване за Вяра и нейният приятел, които успяват да си работят заедно. Аз, ако внимавай, ми се наложи... Внимавай как се отупваш да не спукаш балона, че да, после... Няма, да. Ако на мен ми се наложи да работя с моят любим, по-скоро това ще бъде краят на абсолютно всичко, но ето... Защо? Не ти ли трябва мъжка енергия? Без просто, мъжка енергия. Аз съм прекалено хаос и така си работя и се справям с това нещо. Някои хора и да ги ужасява, много съжалявам, но аз си живея така и така се справям, докато когато дойде някой много подреден и почне да ме кара да подреждам, ми е супер неприятно и неудобно. Мефистофел, не дявола, казва в Гьоте, че е сина на хаоса. Да. Така че внимавай с този хаос. Абе, Юли, забележаваш ли, че вече му казват мъжка енергия? Така ли? И се сещам за Стъпки в пясъка и Велко Кънев. Абе, не става с разговори по телефона. На мен ми е по-интересно. Това е енергия. По-интересно ми е това, което тя говори за тези, за този балон, в който твърди така някаква метафора. Този балон, в който тя допуска единствено хора, които имат нейните виждания. Сега аз не мога да си представя точно такива балони да си създадем, но има нещо вярно в това, което казва. В смисъл, ние днес общуваме с най-различни хора, имаме много познати, но действително спасение да си имаш един или два твои приятелски кръга. Не, че ти ще бъдеш непременно на едно и също мнение с хората, с които се срещаш. Вероятно ще има нюанси и различия, когато се коментира дадена тема. Но все пак това са някакви хора, с които така имате еднакво отношение към нещата от живота. И това е спасение, защото много често се сблъскваме с неща, които не възприемаме по никакъв начин. Се чувстваме малко загубени. Ми, това е така, Крис. На мен ми е интересно да общувам с различни хора. Не ти да общуваш, много далечни, но да имаш... като разбиране, да. Като характер, като менталитет, ако ще просто ми е любопитно. Имам да се чувствам добре в България и да не съм съжалил нито веднъж за това, че съм се върнал, именно това, че съм се обградил с смислени и градивни хора, които не мрънкат, действат. Да, ясно е, не може по всички въпроси да сте на едно мнение, не е и необходимо. Но дали ще го наречем балон, приятелски кръг, остров или... Да. За мен това е рецептата и колкото можем и да го разширяваме този кръг, колкото да не седим капсулирани. Да имаш къде да се дръпнеш при хора, които те разбират и могат да те потъпат по рамката. И не само да те разбират. Много е хубаво, когато са хора
хора, от които дори можеш да вземеш съвета, може да научиш нещо, може да ти покажат грешка и ти да им повярваш, защото са наистина близки хора. Аз имам два такива кръга и безброй познати, да. Нямам нищо против тях, но наистина аз се спасявам в тези срещи с тези хора. Сходните ценности обединяват хората. Да, точно това казвам. Дефинират в определени кръгове, които могат да станат приятели. Приличам ли аз по отношение на това как приемам хората, защото и аз, ние сме си говорили за това, никога не съм била мнителна и слава Богу. И когато се запознае с някой или срещна някой човек, аз очаквам да видя добри неща и хубави. Абсолютно. Разбира се, че може да се случи обратното и се е случвало. Но така не го натоварвам с някакви очаквания, с нещо, което съм чула, с което знам. Или ако в този човек видя нещо негативно, нещо лошо, към следващия си мисля, дали пак няма да ме изненада така неприятно. Никога не си не истина. Това ти в началото на сезона дори мислиш, че аз съм добър човек. Не, това, което казва Гала, продължавам да имам леки такива вече очаквания за теб, но въпреки това надявам се. Да. Много е вярно, защото за много хора, нали, много често чувате тази реплика за някой. И ви казват, ма той въобще не е това, което казват за него. Да, това е нещо съвършено друго и той е друг човек. И да ви кажа, наистина се оказва така. Аз лично, когато тук дойде Тита така и се запознах с нея, напълно преобърнах представата, която беше публично наложена медийно. Но аз видях едно скромно, симпатично, талантливо момиче. В смисъл, трябва да бъдем отворени, действително сами да добием представа за всеки човек, да не го възприемаме клиширано. С артистите е по-трудно, защото за Тита. След като видиш примерно един клип или не знам колко и какви клипи има, може би са много скандални, меко казано, нали, ти си изграждаш в главата си една представа, която, имайки преди това, че тя е артист и може би в този клип играе по някакъв начин, не би трябвало да се отметства изцяло на... Но по-скоро мисля, че тя се припокрива с този образ, тъй като никога не съм я видяла по друг начин, а тук я видях и вече имам съвършено друга представа. Криси ти каза, наистина и аз съм срещал така, наложена една представа за човек, която тотално да ти се размина, когато се запознаете лично. Затова и предпочитам да не съдя преди да съм опознал човека. Но пък аз харесвам една друга реплика, основно от женски устни, така искам. Аз не съм такава. Такава. Всичко е в тази дума, Криси. Богатството не на фантазията, на български език, ако щеш. Цялата мистерия е зад думата такава. Ти да не си помислиш, че съм такава. Тоест умна, интелигентна, възпитана. Аз съм съвсем друго. Да. Добре. И глаголът таковам всъщност може да ти припокрие всеки друг глагол. Нали, чакай тук да такова нещо на листа. Не, този глагол нищо не ми припокрива. Това е като извинявай на български. Нали? Като настъпиш някой в трамвай, а много извинявай, знаеш, като много си го настъпил. Опа, ей! Прекрасен език имам. Да. Богат език имаме, стига да употребяваме думите, да не се клишираме в 100 думи. А имаме и богата реклама, между другото. Така ли е? Сега ли? Сега или тогава? Offrez-moi du personnel, j'en ferai quoi? Un manoir à Neuchâtel, ce n'est pas pour moi.